Браво! И Едисон. Снимаш ли вече? Да. Добре. Айде сега да ми кажеш кой е. Кой е това? Браво, Айнщайн. Айде да ми кажеш сега кой е това. Нютон. Браво. И кой е това? Братя? Райт? А кой е това? Нобел и? И Едисон. Браво. Браво. А това кой беше? Това кой е? Браво, Айнщайн. А това кой е? Нютон. Браво. А това кой е? Братя? Братя Райт? А това кой е? Нобел и Едисон. Браво! Що ги бъркаш Нютон и Айнщайн? Кой е това? Браво! А кой е това? Браво. Браво! А кой е това? Браво! А кой е това? Нобел и Едисон. Браво! Айде сега отзад напред. Кой е това? Нобел и Едисон. Добре. А кой е това? Кой? Бащай. Братя Райт? Браво! Кой е това? Кой? Нютон. Браво! И кой е това? Браво. Кой е това? Айнщайн? Браво! Браво на Поли, всичките ги зна. Браво на Поли, браво. А какво е това? А прасенци? Прасенци. А кой е това? Те не са ли те интересни? Папа, лекичко. Лекичко. Това какво е, мама? Това е едно зайче. Кой е това? А това какво е това? Пате ли? Пате. А какво е това? Пали. Какво е това? Кот. Защо ме сърдиш? Защо сърдиш? Я пак да те питам аз. Кой е това? Не. Кой е това? Айнщайн? Кой е това? Нютон. Кой е това? Кой? Братя Райт? Да? А кой е това? Нобел. Само Нобелът ти е сигурен. Нобел. Само него го помниш. Айде. Кой е това? Апъл. Не става. Хайде. Ето ти го Нют. Айнщайн. Оп.
това. И как се опля в този стол просто. Хайде нещо да подредиме. Малко да подредиме, аз ще ми помогнеш? Какво е това? Кони, какво е това? Какво е джанч? Айде да го сложиш другото квадратче. Ето. Да не отваряме сок. Айде да направим една голяма кула купчета. Искаш ли? Айде, ела да ми помогнеш едно. Две. Три. Айде, заповядайте да слагаш. 4. Браво. 6. 7. Браво. Айде пак едно. Айде. 2. Браво. 11. Браво на Ай, Поли. всички да ги сложиш. Защо да поеме, че? Браво! Това е? Браво. Ай,